че отново имам възможността да работя за Пирин. Всичко се размини така доста динамично и някои клуба се свързаха след мача да се направят. Попитахме дали има желание да се захвана с тази трудна задача. Казвам, че ще поговоря с момчета, които са в екипа. И така взехме решение да се хванем. Наясно съм с каква трудна и добра задача се ангажираме, но дори тук не става въпрос за пазарлъци, за пари, просто единствените подбуди са това е любов към футбола, към спорта, любов към това, че това е родния ми клуб, който ми дава възможността да стартирам, да направя кариера. Сега дори не мисля за последствията, защото знам, че спортно общество, както мога да обича силно, така мога да мрази силно. Може би ако беше оферта друг клуб, бих се замислил дали да отида, но сега в този труден момент някой трябва да свърши тази работа. В крайна сметка в моя живот така съм имал и доста трудни задачи да се боря, които съм изградили като характер, така че не ме притеснява какво бих били последствията, както някой би се замислил. Ето защо се реших да се захваня. И мога, вярвам, че мога да предам този характер на момчета да се борим. Никой не мога да гарантира спортния резултат, къде ще бъде, но важно да има късна борбата, да не се предава. Никой не мога да ни даде на нас мечтите да се борим, да вярваме, че мога да се справим с тази трудна задача. Би било ползотворно и за тези играчи да се карат в характер, защото техния живот и кариера ще продължат в други клубове. И те трябва да се научат да се борят с живота и с трудности, които има в него. Така че напълно ясно и скоро се захващаме, тръгваме, ще видим докъде ще докараме. Но пак благодаря за възможността, която ми се дава от страна на клуба. Единственото, което може да обещаме е работа, смирение и да бъдем единни. Аз се съвъргам да казвам, трябва да бъдем заедно. Заедно, защото тази дума е малко странна в България. В България, като цяло всеки дърпа към него си, но аз вярвам, че трябва да има екип и заедно, както ние, отбор и ръководство, феновете, разбира се, да се опитаме да променим тази ситуация, която наистина е изключително тежка. Липсата на точки, има някои объркани процеси в изграждане на отбора, но това е нещо, което не може да се обърне. Продължаваме напред, ако може нещо да се прави, а то трябва да се опитаме всичко отново да поправим някои неща. Прещи пауза, в която ще се опитаме нещо да се надгради. Но сега, двете теми, които проверих момчета, виждаме една отдаденост на момчета и качества, които естествено, когато няма успехи, малко потискат техното представяне. Напълно нормално. Това се случва всички отбори, които изпадат в кризи. Искрено се надявам утре, когато има нужда от подкрепата на фена, да дойде да ни подкрепят. Вярвам, че играчите ще дадат най-доброто себе си в един наистина добре изграден отбор, в един отбор, който работят с добър треньор, разбира се. Имаха възможността да работят така по-дълъг период, градили наистина един добър за нашите стандарти отбор.